Дай ви за мъртвеца. Какво ще стане? Дай още, да не умирай толкова бързо. Ох. Кажи честно, ла. Айде, де. Ма тая, какво гадно да е. Много хубаво. Така почне да ги пускаш да го... Айде, пускай още, де. Зареди пушката, ги гръмнаме как си трябва. Ще взема ли я гръмна желавата? Ох, хайде, дай, моля, дай. Не умирай. Не, сваля. Грамна тука, брат. Грамна 5 бона ли даде? Колко даде, бе, брат? Колко даде, бе? Това даде 5-6 бона, брат. Колко даде ти, бе? 5-6 бона даде, нали? Това даде 5-6-7-8 бона, брат. 7300. 43 кали, бе, брат. Не знам колко, 4300. Добре. Айде, това направо ти праснах зъбките, брат. Добре, бе, моето патенце. Леле. Майко, какво стана тука, брат? Дай помпай. Колко даде? 7 бона, брат. 8-10 бона. Колко даде, бе, човек? Колко даде? Пише на печала. 3500. На 2 часа некъде. 4 бона 2 часа. Това 10 бона ли даде, брат? Не знам. 11 бона за 800 лева. Ох, майко, брат. Не знам. 13 бона. 13. Браво, брат. 13 бомбета. 13 бомбета за 800 лева, брат. Добре. Айде, дай сега си ги помпам сами.